Да. Това? Да. И е страшна напаст, трябва да ви кажа. Това е нещо ужасно. Кой откъде му падна семката е ужас. Няма изкореняване, няма суша за него, няма нищо. Как вървят Говорила къщите тук? Ами как да ви кажа? Различно. Зависи от купувача, зависи Продавача най-вече. от момента. Едно нещо, както падне. Има, да. Тук една къща, един англичанин е купи. Вижда и са. Тази къща, дето и се вижда прозорците там. Я купи англичанин. Си живеят постоянно, Ами той казва, че ще живее поне лятно време със сигурност. Ево на пич. И не знам. Сам ли е или с... Крайна сметка. Тази къща представлява интерес. Има, много са наследниците, не можаха да я оправят да я продадат. Имаше интерес, но наследниците са така, че не могат да се съберат да си оправят документите. Той не искаше много, тогава искаше 2000 лева. Но не можа да си оправи документацията, имаше дори искаше фирма, която да си направи офис тук. А за англичанина, доколкото разбрах, въпросът години. беше има ли смисъл семейство, такова или сам Има семейство. С жената лятото тук, Да. съдът си домати Как да ви краснички. кажа? Малко, около пенсион, по-млади от мен. Така че... Вие сте на около 45-6 гледа. Благодаря страшно много. Обективна преценка не се читава. Радвам се, ако на тези години изглеждам така, като 45-6, ако ви изглеждам наистина така, съм много се радвам. Тук си свой друг, папата си с дългокилометра. Не дишате отровни газове. Престъпление става. Да, за съжаление. Битови. Да. Ама като навсякъде. Дребни. Имаме едно семейство цигани. А млади хора, Млади хора. не са горе-долу така нашите години по-млади. Имаме 18. Имаме целодневна детска градина. Другото училище нямаме, но Тези нашите възраст не са избягали някъде. А на училище къде ходят децата? Да, аз, между другото, 2000-та година бях директор на училището, когато го закрихме. вие сте голям човек тогава. Не знам. По-добре да затвори като лъв на село. Нищо от града, аз нещо от това род. Моята дъщеря. Го е казал Наполеон, по-добре пръв в някое село, отколкото втори в Цезар го е казал първи преди него. Понеже не съм сигурна какво ще цитирам, затова не казвам, не съм сигурна. Търсен човек сте. Аз казвам, когато съм сигурна. Продължаваме нагоре. Да. Стоянова няма, тук има Димитрова, кой ли трябва? Ама тук за кой град и село? Нещо не... Нещо... изобщо тук е Монтанско едно село. Да. А то това материала за цялата това? Има ли това? И аз съжалявам, да. Да, всичко добро. Сега тук се вижда някога селото до 15-16 и вероятно част от 17 век е било отсреща. И днес му викат селището, но реката, даже руслото на реката е било има по-високо. две къщички ли? Отсреща Да, полето, където елате малко насам, защото не ги там са там. сегашните кошари, бившите кошари на ТКС-то, но оттам наистина в общи линии било Там е било от селото. друга страна. А кога се мести от тук? Сега мести са, вероятно, то легендите са много, вероятно след погрома, по време на погрома на Чипровското въстание, но най-вероятно от няколко много години проливни дъждове. Следствие на което реката е заливала и те тръгват да се преселват в региона. Защото има една друга легенда, че църквата, след това като са преселили, по време на Чипровското въстание, част от хората са се спасили в църквата. Тук е било обрасло, вие виждате тя задница.
Първото, най-напред селото е възникнало около една чешма, затова тук дворовете са много малки, къщичките са малки. Първото заселване, ние минахме покрай чешмата, само че от високото тя е в дола. Това е същата вода, която извира зад църквата, тук на 50 метра, обикаля тук в селото и долу на площада излиза. Един е извора, от който поредица от извори. Мисля, това е някаква подземна рекичка такава, минерална, или? Ами, сега дали е минерална, не знам, много Не е поколения наред не е минерална, изследвана е, даже до пехато е Абе, доста поне не е високо. като чешмата с хлор. Пиете си Не, водата. пиеме си водата. Лично аз, нашето семейство от години наред от тук си носиме за пиене и почти не готвят от канализация. Особено откакто канализацията ни я направиха преди 20 години, ни вкараха вода от... Не от язовира, малко по-насам, но пак е от реката.